Разговаряме с Зоран Джуров, председател на Организационния комитет за отбелязване на годишнината от смъртта на Левски. Господин Джуров, най-напред добър ден. Добър ден на вас от интернет портал ФАР и добър ден на всички хора, които ви гледат, слушат и наблюдават по интернета и социалните мрежи. По какъв начин ще бъде отбелязана годишнината от гибелта на Апостола на свободата? Първо, имам задължение да ви информирам, че кмета на общината, господин Владица Димитров, миналата седмица донесе решение, с което сформира Организационен комитет за отбелязване на 148-та годишнина от трагичната гибел на Васил Левски. И аз отново имам удоволствието да оглавлявам този съвет и сега ви се обръщам в качеството на негов председател. До сега проведохме две срещи. На първата среща разпределихме задължения между членовете на съвета, а на втората среща донесохме рамкова програма, която в определен смисъл може да бъде и изменена. Според тази програма, събитията, с които ще отбележим годишнината, ще бъдат три дена. Първия ден на 17 февруари, това е сряда, ще бъде проведен, сега мога да кажа вече, традиционния турнир по скокове Лъвски скок, който трета поредна година ще организира клуб Лека атлетика Балкан. След това на 18 февруари в четвъртък, с начало от 18 часа в Центъра за култура ще бъде изнесена лекция за живота на Васил Левски. Лекцията ще изнесе госпожа Донка Николова. И накрая на 19 февруари в центъра на града, тук пред бюст паметника на Левски, учениците от гимназия Свети Свети Кирил и Методи ще изнесат рецитал. След това към присъстващите ще се обърне кмета на общината и може би, ако има желание, и някой от гостите. И накрая ще поднесем цветя и венци. Това е програмата за сега. Което е важно, трябва да го споменем, че в сравнение с миналите години гости ще имаме значително по-малко и всички събития ще преминат с задължително носене на предпазни маски и спазване на социална дистанция. Живее ли днес делото на Левски и трябва ли да се стремим към него? Най-напред ще ви отговоря на втората част на въпроса, защото отговорът е много по-лесен. Със сигурност, че трябва да се стремим към делото на Левски. А което се отнася до първата част от вашия въпрос, дали живее делото на Левски, това всеки от нас трябва да си прецени. Обаче вярвам, че всеки, който е член на нашето общество, всеки човек с делата, които прави или не прави, доказва дали живее в съгласие с това, което е проповядвал и говорил, Левски или не. Господин Джуров, благодаря ви за разговора. Благодаря и на вас.